За да сработи на констелация, какви са стъпките, които да следваме? Каква е формулата, която да ползваме, за да сме сигурни, че резултата ще е на лице това, което сме искали? Не мисля, че има такива стъпки. Прави 1, прави 2, прави 3, резултата е 4. Или че има точно определена формула. На вчерашната ми констелационна група в Лом, в една от констелации на една от клиентките, динамиката, която се развиваше, тя реши, че това, което вижда, иска да бъде променено. И каза: не искам да е така. Кажете ми какво да направя, какви стъпки да следвам. Няма такава формула. И не бива да се натискате. Имайте милост към себе си, когато ви дойде момента, когато душата е готова да се премести. Тогава ще има траен ефект. На сила хубост не става. И другата крайност. В друга констелация, друга клиентка, в един момент тя каза: аз не мога повече да поема. Искам да спрем до тук. И това беше разумно. Не може да насилваме клиент, а и самия себе ще да се насилва, при положение, че не е готов да види нещо по-дълбоко, нещо по-голямо, нещо, за което не може да се отвори и да го поеме. Това е по-добрият ход. И накрая, за да обобщя, наистина не мисля, че има формула, която да ви даде този резултат, тези стъпки. До нови срещи!